Мисля, че първата ми любов беше най-силната ми любов. Не съм изпитвала такава любов от тогава. Но беше тинейджърската ми любов. Баща ми не е присъствал много в моя живот. И понякога осъзнавам, че това ми влияе в отношенията ми, в романтичните ми взаимоотношения с мъжете. И вече, може би, от такава степен, че наистина и аз преди съм търсила това внимание, защото ми е липсвало. Но сега съм по-осъзнат човек, не трябва да пренебрегваш себе си, за да можеш да достигнеш до сърцето на някой. Аз така смятам. Кои са тези неща, с които не би направила компромис? Има някои неща, които смятам, че аз самата направих и в предаването, които не бих направила компромис. Това е да търся внимание отчаяно до някаква степен. Аз съм на мнение, че всичко е разрешено в любовта. Не в приятелството, но ние не сме били приятелки. Това, което аз не приемам, е разликата между това да харесваш някой, да си изразиш така много силно чувствата към него и да ги изразиш чрез липса на възпитание и чрез така леко проявена наглост. От моите наблюдения, Елена е много влюбена в Евгений. Когато си влюбен в някой, когато той по този начин се отнесе с теб малко назидателски, ти се опитваш да се примириш с нещата и се опитваш да се снижиш, както тя направи и се извини на Валерия, за да може да се задържи около него. Защото според мен не беше правилно той да я накаже по този начин, като я остави до последно с мен. Аз знаех, че тя няма да си тръгне, просто защото и той има симпатии към нея. Но според мен това не е правилният начин да ги изрази. Прозвуча, сякаш ние сме там в едно предаване да бъдем най-добрите приятелки на Валерия, а не да се борим за неговото сърце. И ако той ще я защитава по този начин през цялото време за всеки, който иска да се бори за неговото сърце, не разбирам какво правят останалите там. Ако всъщност знаех за разговора между Елена и Евгений и той ми беше дал роза, аз може би щях да я откажа. Още две момичета не получиха така мечтаните рози от Евгений тази седмица и си тръгнаха от приказното имение в Бодрум. Малко по-късно в епизода очаквайте откровените разговори с Рая и Лия. Сега обаче с психологът Лилия Стефанова ще си поговорим за това всичко ли е позволено в любовта. Лили, радвам се да се видим отново. Аз също. Много теми изкачат, когато стане дума за любов. И днес много ми се иска да коментираме това, дали наистина всичко е разрешено в любовта. Много често го чувам този израз в ергена на война и на любов, всичко е позволено. Обаче това вярно ли е? И има ли граници, които не трябва да минаваме? Това ме интересува живо. За мен не е вярно и категорично би било добре да има граници, тъй като ако няма граници, последствията могат да бъдат доста разрушителни. Представи си, че много харесваш един мъж, но не може да го имаш. Ако всичко е позволено, би ли следвало, че е нормално да го убие, защото не може да го имаш? Да, или да го спамя непрекъснато и да се опитвам да привлека вниманието по някакъв странен начин. То това всъщност в един момент може да се обърне и срещу човека, който търси внимание, защото си мисля, че ако го търси и не го получавам, най-малкото егото ми би пострадало жестоко. Вероятно ще пострада, но за мен трябва да се поставя една здравословна граница. И тази граница опира точно до достоинството на човека. Защото така както ние имаме достоинство и другия човек има достоинство и той има право да не ни харесва или да не ни откликва. И тогава не всичко може да бъде позволено. Да, ма е трудно да приемеш, че може някой пък да не те харесва. Някакси лесно е да кажеш, аз не те харесвам. Обаче някой теб да не те хареса, трудно се приема тази истина и някакси спокойствието се нарушава вътрешното като че ли.
Възможно е. Лично аз, може би покрай работата, която работя, усилията, които съм положила да изчистя всичко от себе си, за да мога ефективно да я работя, така ми дават едно спокойствие, увереност и дори радост, когато някой не ме харесва, защото в крайна сметка това е здравата ни връзка със света. В порастването ние се научаваме, че не всеки може да ни харесва, така както ние не всеки харесваме. И това са естествени процеси, а и в някои случаи си казвам слава Богу, че някой не ме харесва, защото какви ли качества бих могла да носа, ако този човек ме харесва. Нали? Така че има и градивен ефект, нехаресването. Да. Съгласна съм и понякога, когато нещо не се получи, може да се случи след това нещо по-хубаво и да сме благодарни, но малко по-късно става ясно. Обаче, знаеш ли, замислих се, има ли пък признаци, по които да се ориентираме правилно, дали човека отсреща ни харесва, не ни харесва или ни разиграва? Давам конкретна ситуация, за която се сещам. Mm-hmm. За пример, наскоро си говорих с една моя приятелка. Тя много харесва един мъж, той е доста по-възрастен от нея и той комуникира си онлайн основно, не се стига до физическа среща и тя не веднъж, защото нали, мисли трезво, не веднъж задаваше въпроси към него, защо тече тази комуникация, пък няма среща на живо и от среща получава под някаква форма уверение, че всъщност има интерес, но продължава да не стига до физическа среща. И сега въпросът, който изкача, като се съберем женска компания, това някаква тактика за задържане на вниманието ли е или просто на човека му е скучно и я разиграва и всяка жена си има своето мнение по въпроса и не стигаме до правилен отговор. За мен тук изходите са минимум три. В първия вариант може да бъде манипулация, така че той да иска да задържи по-дълго фокуса върху себе си и да очаква, че в това време тя ще изгражда все по-силна емоционална връзка, доколкото тя може да бъде такава онлайн, но все пак хората създават и формират някакви нагласи и очаквания и това може да е търсен вариант. В втората опция вече идва реалността. Нали, възможно е този човек да има някакви отношения. Ти казваш по-възрастен, т.е. твърде възможно е да седат зад гърба му брак, деца, други обвързаности и така нататък. И в третия най-лош вариант вече идва физиологията, че така, мъжете, за съжаление бих казала, с годините губят увереност, както в поведенческите си способности, така и в физиологичните. И често пъти е възможно да избягват среща, точно поради притеснение, какво ще се случи след срещата. Тъй като всяка една жена потенциално би имала очакване в какво да прерасне тази среща, т.е. да премина към някаква интимност. Така че тук факторите може да са много. Аз лично се надявам, че е първия, защото той ще доведе до най-благоприятен изход, ако наистина я харесва и иска да я манипулира. Много се смях сутринта на една статия. Тя не е нова, може би на поне месеца информацията, но някакъв мъж в Сингапур съди жена, защото тя в някакъв момент решила, че не иска да има партньорски отношения с него, да са само приятели. Той е съди за нанесени вреди и уронване на имиджа. И се смях много, защото редица комедианти са направили своите коментари. Единия казва, а ние жените просто спускаме слух, че не му се получава в кревата. Да, и приключва тази история. И всичко свършва, да. Дали в Ергена можем да разчетем ситуацията, пък в която Евгения постави всички по някакъв позитивен начин? Това също е въпрос, който днес ще разискваме и с гостинките, които ще бъдат Лия и Рая, малко по-късно. Но аз лично няколко пъти се опитах да се поставя в ситуация, в която харесвам някого, но той пред очите ми тръгва след друга жена и не стигам до за себе си позитивна реакция. По-скоро си мисля, такава демонстрация би ме накарала да се откажа. Всъщност, има ли нещо повече в това, което видяхме и може ли все още момичетата да се надяват на равен шанс, ако са били свидетели на нещо подобно? Аз лично си мисля, че живота няма равен старт за нищо и никой, така че не биха могли според мен да се надяват на подобно нещо. Единственото, на което може да се надяват е, че в дългосрочен план шансовете биха могли да се увеличат. Те пак няма да бъдат равни, но е възможно да има ситуация, в която някой да се разгърне и така просто да му е изгодно да отиграе, да покаже нещо повече от себе си. Или короната на кралицата да падне. Да падне. Точно така. Нямам търпение да си поговорим и с двете ни гостинки днес. Останете с нас.
Йогата за нея е начин на мислене и на живот. Тя е красива, нежна, амбициозна. Тя е Рая и тази седмица е на гости при нас. Рая, здравей! Много се радвам, че си при нас днес. Здравей! И аз много се радвам, съм тук. В предаването като че ли не успяхме много да видим от теб, но пък се радвам, че имаме възможност днес да разберем коя всъщност е Рая. Готова ли си да ни разкажеш малко повече за себе си? Да, готова съм и аз съжалявам, че не можахте да видите много от мен, но се радвам за тази възможност да съм тук и да споделя повече от това какъв човек съм и какво правя. Надявам се и до края на разговора ни същото нещо да мислиш. Ще питам пак. Добре, тъй като днес си говорим за любовта. И за това наистина ли на всичко сме готови в името на любовта? Всичко ли е разрешено, когато сме на тази арена? Няма как да не те попитам дали според теб това е вярно. Наистина ли в любовта и във войната няма правила? Аз смятам, че всеки човек сам си създава правила. И според мен е важно да водиш своите правила и да следваш тях, а не общоприетите правила. Ако ти имаш определена ценностна система, смятам, че няма да е добре към самия теб ти да пренебрегваш тази ценностна система и твоите лични правила. Естествено, това в хода на времето и в развитието на човека, това се променя и може да се промени, ако се влюби, предполагам, но до някаква степен не трябва да пренебрегваш себе си, за да може да достигнеш до сърцето на някой. Аз така смятам. Кои са тези неща, с които не би направила компромис? Има някои неща, които смятам, че аз самата направих и в предаването, които не бих направила компромис. Това е да търся внимание отчаяно до някаква степен, като видя, че един мъж, дори към който аз имам интерес и харесвам, че няма интерес обратно към мен, че не постъпва, не прави никаква крачка към мен. Аз запазвам до някаква степен своето достоинство и не го гоня. Пробвам, давам шанс, давам една крачка, две крачки. Аз поканих Евгений на едната вечер, когато имаше дами канят коктейл. Бях първата, всъщност аз го чаках, аз очаквах, че тази вечер мислех си да го поканя. Когато той даде правилата, аз бях човека, който просто стана и каза, аз няма какво да мисля. И си тръгнахме заедно среща и беше много хубав разговор. Но след това също направих още един жест, който прекъснах Лия. Тя имаше също една среща. Всъщност тя ме прекъсна първия път. След това реших аз да я прекъсна нея, да я го върна по някакъв начин. Ние поддържахме добри отношения, така че нямаше вражда. И след това имах още една среща, последната, която беше. Но повечето бяха инициирани от моя страна. Тоест аз не мисля, че съм не и в моя стил и въобще и в моят начин на разбиране за отношенията на хората да се моля за нечие внимание. Дали това обаче е молба за внимание? Аз често повдигаме този въпрос и при нас, тъй като се опитваме да разберем в днешно време това, което се промени. И от една страна много ни се иска на нас жените хем да сме силни, хем да сме жени, т.е. мъжа да прави крачката. Обаче от не един мъж чувам реплика, че те пък очакват ние да бъдем също проактивни и някъде там като че ли се получава мискомуникация. Да, виждам го и аз това, специално в сегашното време с социалните медии. Доста често жените вече взимат инициативата, но аз съм малко старомодна в тези отношения, нали, показвам пак интерес, но има една граница, която аз не искам да прекрачвам. Независимо колко силно харесваш мъжа. Ами аз не мисля, че вече търсим то. Аз харесвам и съм го правила това преди, според мен до някаква степен грешно, в това да харесаш някой, да имаш някаква представа за този човек, че той е прекрасен, перфектен. Нали, то в главата ти нещата могат да се случат вече, че ти си заедно с този човек и е много красиво. Обаче той като не прави никаква крачка към теб, до някаква степен това е отблъскващо, защото ти гледаш в бъдеще в взаимоотношенията ви какви ще са, така ли ще бъде до края. Нали, винаги ли аз трябва да бъда активната, винаги ли една жена точно има желанието да се чувства подкрепена, уважавана, да има пространство, в което тя да може да бъде уязвима. И аз това търся в отношението от мъжа към мен. Много красиво. Помага ли ти йогата в това отношение? Тъй като това, за което спомена, нали, да си представяш вече бъдещето с един човек, то е малко
извън философията на йога, на медитация, която пък те заземява. Така че, може би, тези практики ти помагат по някакъв начин да виждаш ситуацията сега и да знаеш, че другото е, може би, илюзия. Ами да, всъщност, чрез йогата аз съм по-осъзната в себе си, в емоциите си, в това какво изпитвам и откъде произлиза тази емоция. Тоест, естествено, всеки човек има някакви неща, които му влияят от миналото му, от действото му, от семейството. И да кажем, че примерно, нали, тук ще вляза вече малко по-личен разговор, но баща ми не е присъствал много в моя живот. И понякога осъзнавам, че това ми влияе в отношенията ми, в романтичните ми взаимоотношения с мъжете. И вече, може би, от такава степен, че наистина и аз преди съм търсила това внимание, защото ми е липсвало, но сега съм по-осъзнат човек. Виждам, че не трябва тези отношения да задълбават, защото аз се мъча да взема вниманието на този човек, а напротив, т.е. аз го заслужавам без да се мъча. Да, и също така, следвайки тази посока на мисълта ми, се струва, че нещата стават най-хубави, когато човек не разчита някой друг да го направи щастлив. Абсолютно. Да, когато намериш своята собствена контент, как да кажа така, да си събран, да си намериш вътре в себе си това, което повечето хора търсят извън. Щастие, любов. Аз смятам, че всички ние го крепим в себе си. Аз, честно казвам, търся и такъв човек, който не зависи от мен, не зависи неговата валидация да се чувства сигурен в себе си чрез моето внимание и любов. А как се справи, и докато беше в предаването, с това, че Евгений не е бил проактивен към теб? Това как ти се отрази чисто емоционално? Честно казано, ми беше доста тъжно до някаква степен. Даже накрая се почувствах тъжно. Нали, това е единствената дума, която мога да опиша. Тъжна бях, защото аз смятам, че с него имахме какво да си кажем. Смятам, че сме доста близки като характер хора. Той обикаля доста света, аз също. Той се занимава с йога, доста така смирен тип човек ми изглежда. Точно човек, който е обърнал внимание към себе си да се развива самостоятелно и точно да не зависи от външна валидация, но в същото време пък виждам, че той харесва друг тип жени. И го приех до някаква степен, нали? Има моменти, в които трябва просто да освободиш това желание и да се случат нещата, както ти си очаквал. Да. И да им даде шанс да се случат така, както трябва. Да. Как се случват нещата за теб след предаването? Как се случват? Продължавам да живея по същия начин горе-долу, както и преди това. Аз се занимавам с йога. Йога учител съм. Имам своя собствена зала, която се намира на центъра в Лозенец. Доста приятна малка заличка. Преподавам си там на малка група хора. И индивидуални практики правя също. Организирам ретрити, организирам и събития, които предстоят лятото особено. Правя доста събития, които се намират в различни покриви, с небето над нас да правим йога, така че целта ми сега е да наблегна на тези бъдещи събития. Лесно ли се получава? Защото аз си представям хората, особено като са те гледали на екран, трудно да започнат медитацията, при все, че сигурно имат много въпроси към теб. Ами да, това е хубавото при мен в моето студио, че аз отделям малко време преди това с тях да си поговорим. И често когато те имат въпроси към мен, си ме питат и така минаваме през някои неща, защото знам, че ги вълнуват и не искам да ги държа, т.е. през цялото време по време на класа да си мислят за това и да ги държи в главата. Изказвам си каквото имам нужда и след това им казвам, хайде стига вече, отваряме всичко извън залата и започваме да практикуваме, защото за мен е най-важното е да се чувства добре за себе си. И това е едно от важните неща, които аз намерих в йога. Искам да ми го предам, за да могат те да заключват съзнанието си от външния свят и да се обърнат навътре към своя вътрешен свят. А с мъжете, помогна ли ти този опит, който натрупа, да намериш нещо ново в себе си и да подобриш комуникацията си? Ето ти каза, нали, с всяка любов, която имаш в живота, научаваш нещо ново. Да. Смятам, че до някаква степен вече започнах да виждам до каква степен искам да давам от себе си в едни отношения и колко бързо и колко време отнема за мен да реша, че трябва да ги приключа или да работя над тях. Тоест, дали има бъдеще едни в отношения, просто
ценя енергията си, започна да ценя доста повече времето и себе си, за да мога да разпределям и да раздавам тази енергия и внимание на всеки. Как се разбира според теб дали една връзка има бъдеще или трябва да бъде приключена по-рано? Според мен при мъжете специално, това сме си говорили с мои приятели мъже, че те когато се почувстват готови е по-лесно и доста често си личи това в самото им отношение към жената. Според мен в повечето случаи сега в тези времена, които живеем, е много достъпно всичко, нали, като дори в интернет имаме избор голям за отношения с много хора. И си проличава по самото отношение дали един мъж е сериозен към теб, към жената. Така смятам. Кой би бил най-големия признак за теб за сериозен интерес? Имаш ли някаква? Ами да бъде най-вече постоянен в отношението си към жената, да се интересува до нея до не такава степен, че да е обсесивен. И да позволява на жената да може да се освободи, примерно. Ми направи впечатление, но нещо ли все пак говорим за предаването. Елена в един от последните епизоди говори с Евгений и започна да казва начинът, по който тя се чувства заради неговата постъпка. И според мен това е много важно качество в един мъж, да можеш да му споделиш как се чувстваш и той да не те отхвърли, защото примерно не те разбира до някаква степен. Според мен е важно той да отдели време, за да се опита да те разбере. И дори да не го направи да те разбере, поне да приеме твоята гледна точка, не е нужно да се стига до някакви излишни скандали и спорове. А ти самата как се почувства от тази постъпка на Валерия, която видяхме, тя беше и много коментирана? Честно казано, аз не смятам, че това е добра постъпка. Аз самата не бих я направила, но ако пък тя, аз както казахме за правилата по-рано, тя няма такива правила за нея. Аз не бях и дори на този коктейл, така че не го приемам по някакъв начин лично. По-скоро ще да е готино, тъй като си мислехме ние всички да го направим, както Лия беше споменала в епизода. Но тя реши сама да го направи, Валерия, по инициативата. По-скоро ми се струва, че тук проблема е малко в Евгений, защото той пренебрегна тези момичета, които цял ден си работиха така за неговото внимание. И накрая той ги остави буквално и си отида при Валерия. И тогава той свири за нея и беше много красиво, няма как да лъжа. Беше наистина красиво. Аз тогава и на него споделих. Споделих това, което и казах всъщност беше, че аз съм искала да ми се случи това нещо, което на нея и не ми е било толкова приятно, но въпреки това се радвам, че тя го преживя. Трябва да имаш много, според мен, добра емоционална интелигентност и да си много силен характер, защото аз също, докато го гледах, си мислех, добре, ако съм в тази ситуация и нещо, което аз искам за себе си, се случва на някой друг, дали бих могла да реагирам спокойно, дали бих могла да запазя добро поведение, добро отношение или бих казала, то няма смисъл и ще си тръгна заради егото ми, което най-вероятно ще бъде наранено. Абсолютно точно това. Тук идва и вече тази практика на осъзнатост, която се занимава йогата, за да можеш да разбереш дали емоцията ти идва от егото, което е накърнено или всъщност си над нещата и можеш да приемеш, че това се е случило като факт и не трябва да го приемаш лично. Защото смятам, че не е лично. Повечето хора действат чрез собствените си вътрешни така пориви, а не за да те наранят конкретно. Как се излиза от тази приказка? Там все пак виждаме едни красиво място, красива природа, красиви срещи, красиви туалети. Излизайки от това, можеш ли спокойно да отидеш на нормална среща? Тъй като аз не бях на среща, на индивидуална среща, аз бях само на такива малки срещички на диванче. За мен не беше толкова трудно. Даже честно казано, аз бях доста щастлива до някаква степен, като излязах от имението, защото бях там доста дълго време, тъй като той, Евгений, ме беше поканил на нито една групова среща. Също, когато отиваха на групова среща, излизаха от имението.
Аз не бях поканена и аз бях буквално като в затвор там малко. Не, беше приятно, със сигурност беше красиво, даже си практикувах йога. Просто нали, това ограничение да можеш да се разходиш някъде, да видиш нещо различно. Даже в играта последната, която правихме, вече всички тогава излязохме от имението и тогава леко ми се насълзих очите, като излязох от щастие, че съм някъде навън и ще видя нещо различно. Била ли си влюбена? Да, била съм. Мисля, че първата ми любов беше най-силната ми любов. Не съм изпитвала такава любов от тогава. Но беше тинейджърската ми любов. А вярваш ли, че човек може да изпитва различни, да, различни, но еднакво силни или дори по-силни любови от тази, която смята за най-хубавата в живота? Да, разбира се. Смятам, че тя е точно тази чистата тинейджърска любов, която още не си бил наранен, която още... Нямаш очаквания, просто движиш, действаш според порива отвътре за чувство за любов. Може би това е, което виждам горе-долу в Валерия, нали, което го направи последния път. Не ти пука от света навън, просто виждаш този човек и си готов да правиш всичко за него. Вярвам, че това ще ми се случи на мен в някакъв момент и съм отворена, но вярвам, че когато е подходящия момент, тогава ще се случи. Много ти благодаря за този разговор. Здравей! Много се радвам, че си тук и че ще може да си поговорим по интересни теми. Как се чувства, с какво чувство идваш днес тук? Чувствам се вдъхновена до някаква степен, че мога да си кажа това, което мисля, да споделя какъв човек съм и общо да споделя това, което мисля и за предаването и за моето участие там. Да, на мен самата ми липсваше някакси твоето присъствие там, разгръщането на образа ти и се чудех това поведение, така на леко оттегляне ли е било, избягващо поведение или просто има неща, които ние не сме видели? Има някои неща, които не сте видели, но като цяло аз не... Примерно там бяха два основни лагера горе-долу. Имаше няколко мечта, които бяхме ние с нашата си групичка, които бяхме малко по-неутрални, защото аз смятам, че нямам нужда да вземам страна в определен спор или лагер, така да го кажем, при положение, че не съм крайна нито в едната ситуация, нито в другата. Не смятам, че нито едната страна беше права, нито другата, така че затова реших, че искам да си поддържам някакви окей отношения с двете страни на спора. Твоето занимание в живота е предимно духовно, бих казала, и ми е любопитно какво осмисля професията ти. Най-вече ми осмисля това, че давам покой на хората и че давам възможност те да обърнат внимание навътре и да осъзнаят колко сила имат да създадат един свят за тях, който те харесват, а не да очакват някой отвън да дойде и да промени техния свят и да го направи какъвто те искат. И в същото време да понася тая отговорност за своите решения и за своя избор, който вземат и къде да насочват вниманието си. Защото вниманието всъщност сега е много ценна монета в наше време. И смятам, че колкото повече полагаш внимание, без значение дали то е позитивно или негативно, това нещо, върху което ти полагаш своето внимание, печели много. И това за мен е по някакъв начин апел и към всички зрители, че... Щом обръща внимание на нещо негативно и пишат лоши коментари за него, всъщност те му помагат да стане все по-голямо и по-голямо и по-известно. А колкото по-малко внимание обръщат на това нещо, всъщност то се губи някъде из картинката. Да, напълно е така и психологията също обяснява тези феномени и всъщност злото води към зло. То никога не може да бъде продуктивно и градивно. Но, за съжаление, друг път е става въпрос в нашето предаване. Това са механизми на вентилиране на собствените тревоги и конфликти в човека. Абсолютно, да, точно. И затова смятам, че йога помага да можеш да обърнеш внимание навътре и да не приемаш нещата лично, които виждаш. И не е нужно да налагаш своето мнение на хората. Тоест, ти като знаеш вече, че това е правилно и твоят начин е по-правилен за теб, вече не е нужно дори да го налагаш на другите. Вече си над нещата до някаква степен, както аз така се чувствах там поне. А как мислиш, възможно ли един реалити формат като Ергенът да провокира духовното в човека или пък напротив, по някакъв начин го уврежда, кара го да изглежда в по-лоша същност, каквато той е? Ами да, всъщност аз смятам, че пък
наистина може да провокира точно духовно извисяване до някаква степен, в зависимост от естествено от човека и дали го търси. Честно казано, много мои близки познати приятели въобще не очакваха да ме видят в това предаване. Казаха, че не съм за там, че не е за мен това място. Аз пък точно това смятам, че аз нося със себе си тези качества на удовлетвореност и искам да променя това там, където съм. Тоест, място, където съм, се влияе от мен, а не аз да се влияя от място, където съм. Каква е полуката, с която си тръгваш от този реалити формат? Нещо случи ли се с твоето енергийно тяло или може би с менталните ти нагласи? За мен беше интересно да бъда изолирана. Това ми хареса в някаква степен, без телефони, без мислене за бъдещето. Аз бях тотално в сегашния момент там. Просто нямаше смисъл да мисля за нещо по-различно от това, което се случва сега. И това ми помогна, но в същото време ме накара и да си оценя свободата в последствие, да имам близки хора до себе си и да мога да им се обадя, да им кажа как си. И също така смятам, че там си утвърдих сама за себе си, че съм доста стабилна психически и мога да издържа на такава интересна ситуация, в където има война между жени. Чудесно, благодаря ти за този разговор и за всичко, което каза. Надявам се, че то ще бъде полезно и за нашите зрители. Тя е огън, момиче. И не само заради цвета на косата си. Тя пише романи и мечтае един ден да бъде автор на бестселър. Има ли мъж до себе си, след като напусна предаването? На този въпрос ще ни отговори Лия. Лия, добре дошла при нас. Здравей, много ти благодаря. Много се радвам да съм тук. И аз се радвам, защото да, мъжете, любовта е важна, обаче аз прочетах книгата ти и имам много въпроси. Първо да те питам, пишеш ли продължение вече? Да, написала съм втора и трета книга дори. Втората я написах още докато преди да публикувам първата и с нетърпение чакам да завърша серията с четвъртата. Супер, там също много се говори за любов, интересно да. Е. Няма как да не те попитам, когато писа книгата, някои от образите там могат теб ли репрезентират? Аз винаги казвам, отговарям на този въпрос, че аз не пиша себе си в книгата, но давам на всеки герой малка част от себе си. Например, в първата си книга дадох на героя си тази тревожност, която аз имам, с която се боря всеки ден да се справя. Във втората си книга дадох на героинята си любовта към готвенето, която аз имам. И така, във всеки слагам по нещо мое малко и ако прочетеш всичките ми книги, можеш да сглобиш една карта на това, коя съм аз. О, много интересно. Така ли ги караш и мъжете, като искат да те опознаят, да почват с четенето? Да. Трябва да започнат първо да прочитат, да разберат и после да видим дали се съгласяваме. Много тайни имаше в книгата ти. Тези, които не са я чели, ще я прочитат в някакъв момент. Аз няма много да издавам, само за да стане ясно защо те питам. Но там всеки имаше някаква тайна, която крие от другите, за да не ги нарани по някакъв начин, давайки им прекалено много информация. Ти така ли правиш в живота си? Защо как гледаш на криенето на информация от някой, с когото се събираш? Тоест, той влиза в живота ти, искаш да бъдете партньори и в един момент установяваш, че нещо не е изказано до край. Да, за жалост аз не съм под тактичността и приятелите ми не го оценяват особено, тъй като аз съм приятеля, при който идваш, за да получиш истинско мнение, колкото и да боли. Аз не си скривам нищо, когато имам нужда да го кажа. Когато бях по-малка, правех така, гледах всеки да бъде щастлив, доволен, това запушваше собствените ми чувства и ме караше аз да се чувствам зле. Впоследствие реших, че най-добра комуникация имам с хората, с които мога да говоря открито. Дори да ги нараня, после ще се извинят, те ще разберат, но ще израснат от това нещо. Откритата комуникация обаче трябва да е двустранна. Как преценяваш дали човека срещу теб ти казва истината? В компанията, която аз поддържам, така личи се, че ми казват истината. С времето съм се научила как да избирам хората. Винаги има признаци,
най-малкото език на тялото, когато опознаеш някой малко повече, усещаш кога той лъже и кога не. И в крайна сметка, дори да не усетиш, накрая всичко се показва след известно време. Какво усети от Евгений, когато комуникира с него? Всъщност, имаш ли възможност достатъчно дълга комуникация да имаш с този човек, за да разбереш той какъв е? В началото на предаването аз бях много така привлечена от Евгений, тъй като имахме интересни разговори и в последствие той ме разочарова с последните избори, които взе. Аз наистина не го очаквах от човек като него, който така се изказва, че е наистина много високо духовен човек. Както сме си говорили с Рая и с Вики, които са учителки по йога, както и Елена, която също е. Всички очаквахме да прояви така духовност и най-малкото. Дори и да подкрепи изборът на Валерия, да така леко да я отпрати с добри чувства и да даде възможност на останалите момичета, т.е. да има поравно за всички, а не да има една избрана. Мисли, че това е възможно, обаче реално да се случи, да има за всеки поравно. Аз не знам, ние за това и питаме, дали наистина всичко е разрешено в любовта, но ми се струва, че като те удари желанието, духовното остава малко назад. Да, така е. Аз съм на мнение, че всичко е разрешено в любовта. Не в приятелството, но ние не сме били приятелки. Това, което аз не приемам, е разликата между това да харесваш някой, да си изразиш така много силно чувствата към него и да ги изразиш чрез липса на възпитание и чрез така леко проявена наглост. Има много възможности, в които цялото това нещо можеше да изглежда много красиво, можеше да бъде проявена тази любов по много страстен и привлекателен за зрителя начин, но тя избра начин, който аз не бих. Но пък ти самата излезе в предаването, че си предложила нещо такова да направите. Да, групово, но пък дали съжаляваш, че към онзи момент е останал само на ниво предложение? Аз не съм обидена, тогава го казах и на Валерия, за това, че тя го е направила или за това, че е взела идеята. Идеята беше всички да отидем, защото ни беше скучно на коктейла, искахме да се разнообразим. На нея и казах и тогава, аз не съм обидена на теб за това, че ти отиде при него. Аз съм обидена за начина, по който ти реагира след това. Защото когато аз те попитах защо ми открадна идеята, ти ми каза, аз съм много смела за това. Можеш просто да кажеш и нарочно ми го натрива в лицето. Можеш просто да кажеш, това е моето решение, заставам зад него, може да не е правилно, но аз така съм направила. Просто начина, по който тя поднесе думите си, за мен бяха много грозни. Да, ясно. Тоест, искаш да кажеш, че човек е свободен да прави това, което сметне за правилно, стига след това да застане за собствените си решения и да бъде открит с другите, защо е взел това решение. Не, да прави нещо и после да се опитва да се измъкне от ситуацията. Да, така е. Но не бих казала, че вината е най-вече в Валерия. Според мен по-голямата част от вината е в Евгений, тъй като аз не знаех за разговора, който са имали Евгений и Елена. След като изгледах епизода, бях много по-разочарована, отколкото бях тогава. Ако всъщност знаех за разговора между Елена и Евгений и той ми беше дал роза, аз може би щях да я откажа, тъй като за мен неговата проява на неуважение към Елена, начина по който той защитаваше Валерия като родител, прозвуча сякаш ние сме там в едно предаване да бъдем най-добрите приятелки на Валерия, а не да се борим за неговото сърце. И ако той ще я защитава по този начин през цялото време за всеки, който иска да се бори за неговото сърце, не разбирам какво правят останалите там. Мислиш ли обаче, че Елена успя по този начин да се изрази, защото аз докато го гледах вчера и само чаках да каже точно това, защото аз, опитвайки се, макар че слава Богу, надявам се да не ми се случи, но
се опитвах да си представя, ако съм в такава ситуация, това е нещото, което би минало и през моята глава. Има ли смисъл да съм тук? Но тя не го каза по този начин и аз останах малко така разочарована. Исках още малко да довърши изречението, което подхвана, защото и тя като че ли се притесни, че той ще я отхвърли. И затова не успя да изрази до край позицията си или поне моето така усещане беше от този разговор, който визираш. От моите наблюдения, Елена е много влюбена в Евгений. Тя, когато си влюбен в някой, когато той по този начин се отнесе с теб малко назидателски, ти се опитваш да се примириш с нещата и се опитваш да се снижиш, както тя направи и се извини на Валерия, за да може да се задържи около него. Защото според мен не беше правилно той да я накаже по този начин, като я остави до последно с мен. Аз знаех, че тя няма да си тръгне, просто защото и той има симпатии към нея, но според мен това не е правилният начин да ги изрази. Малко обаче са ситуациите, в които жените проявяваме смелост, според мен, когато стане въпрос за мъже. Даже в книгата главната ти героиня беше много категорична. Това не ми харесва, за мен това е край, но като че ли на книга, в страниците е лесно да го прочетеш, трудно е обаче да го направиш в живота. Ти имала ли си ситуации, които на базата на това, което коментираме в момента, би казала да, ето аз тогава бях много доволна от себе си и постъпих така, че отстоях своята позиция. В предаването или в реалния живот? И в двете. В предаването аз съм доволна от себе си, че отстоях своята позиция в последният епизод. Дори и да беше последен за мен, аз застанах зад решението, което бях взела и зад думите си. Също така съм доволна и от представянето си, макар че не можахме да видим голяма част от моята комуникация с Евгений преди това. Тя беше приятна, но той не се отвори към мен. Аз направих каквото можах. Като бях по-малка, имах лоша тенденция да давам абсолютно всичко, независимо дали човекът срещу мен отговаря на това нещо. Сега съм доволна, че не го направих, че запазих себе си, дадох всичко, всичко, което ми е комфортно да дам. И опитах се пак, впуснах се в това преживяване и спечелих много. Какво спечели най-вече? Преди предаването аз бях в много тежка депресия, в много лошо състояние и така в началото на годината 2022 бях решила, че ще се измъкна от тази депресия, няма да пия хапчета, ще успея сама да се справя с нея. Опитвах се, наистина всеки ден много се борех и въпреки това ми идваха много тежки мисли в някои дни. Не знам какво и как се случи, но когато влязох в предаването, аз влязох с мисълта, леле, сега сигурно ще изпадна в още по-голяма депресия. Не знам какво стана, сякаш някой ми изключи бутончето on and off. Изчезна тази депресия, изчезна абсолютно всичко. Аз си мисля, че заради това, че срещнах такива прекрасни момичета, които имаха желание за живот и ми вдъхнаха на мен желание за живот. И че направих нещо смело, впуснах се в нещо ново, излязох извън зоната си на комфорт и просто това ме промени коренно. Радват ли се хората около теб? Бяха ли изненадани от твоето решение да се включиш? Сега като излезе, коментират ли непрекъснато? Какво споделят? Всички хора около мен много се зарадваха, с изключение на майка ми, която не гледа телевизия и беше малко шокирана, но и тя ме подкрепи въпреки това. Всички много се зарадваха. Аз бях шокираната в случая, защото аз не бях гледала предния сезон. Всичко стана на така една шега. С приятелите ми кандидатствахме на шега, така да се каже. Аз стоях на прослушването, харесаха ме, на мен ми хареса идеята и в крайна сметка всичко стана в последния момент и реших защо да не се пробвам, какво може да ми навреди. Тръгнах, аз бях, тъй като
за жалост, аз съм Козирог, подхожда малко с негативни емоции първоначално, към всички негативни сценарии. Аз бях тази, която се притеснявах, която си мисля, че ще бъде лошо, а приятелите ми и роднините ми бяха тези, които скачаха и се радваха и ми казаха: давай, ти можеш, ще се справиш, и до голяма степен заради тях се впуснах в това преживяване. Това е заради супер. Тяхната подкрепа. Mm-hmm. Сега, вчера, не тази сутрин, отварям Инстаграм и прочитам вътре един пост, на който виждам снимка твоя и мъж до някъде. Да. Това означава ли, че си срещнала любов след предаването, в което търсеше любов? Да, не само я срещнах, сгодих се. Честито, бързо действате, браво на вас. Благодаря. Да, да, беше много странна така ситуация. Аз вярвам в сродните души, Twin Flame. И вярвам, че в момент, в който аз си научих и последните така вътрешни уроци, един от тях беше страха ми от самотата, който имах преди предаването, след него вече не. И така станаха 10 години от когато загубих баща си и бях вече готова да пусна всичките тези емоции. Пуснах ги, освободих се от тях и след един месец срещнах този човек по най-случайния начин в Тиндър. Няма да познаеш, да. И аз не съм очаквала. И беше като нещо написано от книга. От първия момент влюбихме се супер много. Оказва се, че сме на едно мнение за всичко и че искаме да имаме прекрасно бъдеще и семейство. И в крайна сметка той бързо действа, на него не му трябваха 3 месеца, за да избере коя жена харесва. Но те още на третата среща ми предложи. И аз му отказвах, докато не ми направихме 1 месец, и тогава се случиха много натурално нещата. Много се радвам. Това означава, че любовта от пръв поглед има надежда за нея. Да. Обаче знаеш ли какво? Понеже четох книгата и я прочетох на един дъх, кажи ми сега, в нови отношения, как правиш секс, когато си описвал някакви супер горещи сексуални сцени? Това по някакъв начин ми струва много трудно. Не, било е трудно с хора, които не са съвместими с мен. Било е трудно, имала съм случаи, в които мъже са ме питали или са опитвали да преразказват някакви неща, което винаги е неловко. Най-странното е, че героят, който съм написала в моята първа книга, аз я написах 2019 година, се оказва, че до голяма степен е мъжът до мен в момента. И че аз, ако искате го наречете, съм си го манифестирала, знаела съм, сродна душа, каквото и да е. Просто той, много от нещата, които аз съм написала в книгата ми, са му се случили 2 седмици, след като аз съм ги написала. И просто ние сме съвместими и той отговаря на моите желания, като аз все пак и като читател на любовните романи, не съм прочела малко, той отговаря на всичките ми желания по правилен начин. Значи мога само да те поздравя, че си тръгна на време от Ергена в такъв случай. Благодаря ти, аз така мисля. Здравей, Лия, много се радвам, че си тук. Здравей, благодаря ти, аз много се радвам. Идвайки насам, имах концепция горе-долу как да протече нашия разговор, но когато изслушах разговора ви с Надя, тази концепция на секундата отпадна и се промени. Направи ми впечатление няколко неща, които каза, но ми се иска да започнем първо от най-фундаменталното за мен, и това е депресията, за която ти спомена. Кога и как възникна тя? Аз винаги съм, не винаги, но в най-щастливия момент на живота си получих много тревожност, така да не наречем anxiety. Беше ми много трудно да се справя с нея. Първоначално мислех, че са паник атаки. След това започнах да ходя на психолог, разбрах, че няма нищо лошо в това, че е нормално. Намерих своите методи. Таман така се поизлекувах от нея. Настъпи карантината, която ми възвърна малка част от тревожността. Аз започнах да се грижа за моите баба и дядо, които бяха доста болни. Прекарахме 2 години заедно в Берковица, в Северозапада. Беше много хубаво време, макар и много трудно за мен, защото трябваше всеки ден да ги водя на диализа по болници, да ги храня и така нататък. След което ги загубих.
заедно с още двама човека в живота ми. Благодаря. И в този момент аз бях загубила голяма част от себе си. Аз като млад човек на 22-3 години бях изцяло изключила живота си, бях го посветила на живот с възрастни хора, което и мен ме прави да се чувствам като възрастен човек. И в един момент аз оставам без тези възрастни хора и коя съм аз, какво ще правя с живота си. Изпадам в много тежка депресия. Не намирах изобщо смисъл да живея повече. Борех се постоянно, благодарение на най-добрите ми приятели, част от семейството ми, успях да се преборя. Стигнах до наистина много тежко състояние, след като разговарях с психоложката ми. Тя ми препоръча вече хапчета, което за мен означава, че аз съм стигнала до много силно потискане на духа. След което реших, че аз, понеже съм упорита, няма да пия хапчета и ще се преборя сама духовно, ще излекувам себе си по някакъв начин. И ми отне наистина много дълго време, много силна борба да открия коя съм аз, кой е този млад човек, който беше потъпкан в мен. И сега съм много щастлива, че съм го открила и че не съм била никога по-щастлива в живота ми и по-спокойна. Много ти благодаря, че казва всички тези неща и може би те ще бъдат много полезни на хората, които ни гледат, защото аз като практикуващ психолог съм на мнение, че темата за депресия и тревожност е тема табу. Това е нещо, което съществува, случва се много често, по статистика ужасно често, средно. Всеки пети човек в България допреди 3 години, когато е правено изследването, изпадал в епизоди на едно от двете състояния. И смятам, че колкото по-открито говорим за депресията, толкова по-лесно тя може да бъде овладяна, защото, както каза ти, понякога тя ни хваща в капана си и може да бъде действително с фатален край. Но и докато говориш с Надя, също нещо ми направи впечатление, което ти вече каза и също благодаря, че го споделяш. И това е, че си работила с колега психолог. Да. И начина, по който си изказваше, показваше, че той си е свършил работата много добре. Защото ролята на терапията е всъщност да помогне на човека да опознае себе си и да намери по-адаптивния механизъм за съществуване, когато приеме дадено състояние. Така че всичко, което днес като така разговор се случва между нас, съм убедена, че ще бъде много полезен и с наистина така градивен ефект. Така е, аз не смятам, че има нищо лошо в това да се посещава психолог и че стигмата около него трябва да бъде разбита. Говорила съм с много от моите приятели, които са имали нужда. Аз съм била техния психолог, когато те не искат да отидат, но имам и много приятели, с които говорих, обясних, че няма нищо страшно. Те започнаха да ходят на терапия, вече се чувстват много по-добре, отколкото бяха. Разрешиха си много проблеми. Според мен това е много важно за всеки човек да се посети поне няколко пъти, поне за някакви проблеми. Всеки има нещо, с което може да работи, за да стане по-добър човек. И с така заключение на нашия разговор, как смяташ, твоята лична история достойна ли е един ден за роман на твоя живот, защото както чувам, тя е доста богата, доста динамична. Поздравление и за събитието с годежа. Благодаря. Да, аз много пъти съм казвала, че ако си напиша своята автобиография, ще се казва всичко, което може да се обърка. И смятам, че хората много биха се забавлявали, много биха плакали и има наистина какво да научат, въпреки крехката ми възраст. Съм минала през много неща. И колкото до това дали я пиша, аз осъзнавам, че несъзнателно пиша части от своята история в книгите си, дори като малки фрагменти в историята на героите ми. Те се навръзват или пък аз успявам по този начин да преодолея някоя моя травма, изкарвайки я на хартия. Благодаря ти. Това е един прекрасен завършък за днес. Благодаря. Успех ти. С всяко едно начинание. Много ти благодаря. Кои са следващите момичета, които няма да получат очакваната роза от Евгени? Ще разберем съвсем скоро. И те ще бъдат тук при нас на гости следващата седмица. Така че не пропускайте видеокастът за връзките в Ергена. Събота, 8 вечерта.